си контролни срещи и разбира се и думата на капитана Михаил Венков. Господин Спасов. Ами здравейте, честита нова година на всички, пожелавам ви много здраве и много щастие през новата година. Започваме годината в тежки условия. Надявам се близките дни времето да ни помогне, а последните условия да позволят да можем да проведем по-адекватни футболни тренировки, но за съжаление под първите дни ще бъде много трудно. Ще комбинираме между пясъка, гората и залите около Варна. Това ще бъдат първоначално първите дни, точно първите дни. Това ще правим. Утре и други ден ще направим изследване, медицински изследване на футболистите, които са тук. На футболисти, които играха повече, тега взеха по-голямо участие в изминалия шампионат, дал по-дълга почивка. Ще събереме цялата група в понеделник, на 11-ти. Най-вече чужденците, защото българите, които бях освободил, се явиха днеска на тренировка. Един от тях е Мишо Венков. Бях освободил още няколко футболисти. Но това са добри новини. Ами, това е в основни линии. Ще се нагаждаме според времето, така ще провеждаме тренировъчния процес, за съжаление, в първите дни. След това имаме три дати за три контролни срещи през месеца, 23, 27 и 30, след което е планиран и турнира в Бълчик. В общи линии това са нещата. За селекцията мога да кажа, че нещата се развиват добре, но за сега само Жоро Илиев е с подписан договор. Първоначално приоритет ми е да контактувам с български футболисти и ми се иска поне още двама български футболисти да вземе до понеделник. Очаквам и най-много двама чужденци, евентуално на проби. Това ще зависи в крайна сметка от... За чужденците ще зависи колко българи ще могат да вземат преди това, защото няма да правим някаква мащабна селекция през зимата. Но при всички положения искам да бъдем така по-добре подсилени за пролетния полусезон. Да бъдем още по-добри от миналата година. Това е като цяло.